Ето го Рости, прасето с мадето. Иска да си го нахака той, яко в допето. Иска той да разбира и путките да събира. Обаче няма той, яко бързо ги дублира. Влиза в момето ти ви и мисли се за готин. Обаче разбери, ти си много смотан. Нямаш никакви пари, идваш тук ти и така. Мога да те еба, яко бързо в гърба. Слушай ме внимателно, бързо бягай, разбери. Няма да те шивам в гърба, ще ме шиваш ти. Няма какво да става сега. Дай да убим гласовете. Чакай. 10, 15. 10-32 5, 10, 15, 10, 12, 13 4, 5, 20.